стратегиите искам да разкажа няколко неща за това какво ще правим през 2019 година относно проекти. Знам, че цяла вечер чакахте премиерата на въпросния епизод, но за съжаление техниката е женска и понякога ни предава. И така, първа точка, събитията, които ще направим, ще бъдат 4 на брой. Между тях ще има M-Weekend, две организирани затворени пистови състезания с първите в страната с награден фонд, които предполагам, че си заслужава и да видите и да посетите, както и да участвате. Ще имаме също така 4 епизода, които ще бъдат от поредицата In Pursuit of the Perfect Roll Card. И след това ще направим продължение с нов водещ, надявам се, част от тунинг автомобилите в България и скъпи возила. Освен тях, в тази поредица ще видите какво служва с автомобил, който избрахме да закупим за писта, какъв ще бъде бюджета за него, какво ще се купувате първа за него и как ще се финансира от тук нататък той. Освен всички тези неща, изброени ще има томбола, в която ще обезпечават няколко от вас. Също държатели, това са тези от вас, които са споделили клипа на Шон Дисгараж от Велико Търново от автоцентър Мания. В следващите епизоди също така ще видите и част от условията за участите за голямата томбола на края на годината, която ще бъде свързана с подаряването на един автомобил, който ще бъде подготвен от Тодор Дунев, любителски автомобил, и в края на годината се надявам да го подарим. Всичко това и още много ще можете да намерите на страницата на Шон Дисгараж в Facebook и YouTube. Ако искате да разберете повече за самите условия, прочетете описанието долу в клипа. А сега е време да започваме. След близо 2 години на сърбеж, защото то си е сърбеж, липсата на проекти си оказва влиянието върху мен и върху свободното ми време. Обещахме ви през 2019 година да започнем с нещо малко по-разчупено и нещо по-ново в гаража. Днеска с Митко, това е единственият човек, който ми помага най-много в проектите, когато става въпрос за нещо двамата да изградим или лично да направя, или някаква концепция да се избере. С него винаги двамата взима най-адекватни решения. И днес с Митото си говориме за належащите и текущите обяви в Mobile Aid, за това дали нещо може да ни хареса от серията E30, E36, въобще общо ето колите, които ние така вече добре познаваме. С него доста сме имали сблъсъци с S50 и с S54 и с S62 и с S85 при генерацията, с M50 Stroker и направихме с него от 2.5 на 3.2. Беше доста години вече се занимаваме с това и Митко ще ми помогне днеска да избереме следващата кола в гаража и следващия проект, който можем да наречеме проект и който ще бъде нещо, което ще бъде за писта, реставриране или нещо, което да ни доставя удоволствие, защото имаме нужда от това в ежедневието си. Мите, какво ще гледаме сега? Откъде започваме? Трета серия са С30-ките, най-дъртите кошове. Е30-ката е супер кола, ама беше преди супер кола. Сега ако трябва да направиш Е30, какво трябва да направиш по-моему? Мост. Не. Цял мост. И то, те са вече няма, нали не са раздвижни мусачите отзад. Съответно трябва да направиш ушите, уши се гънат като кашкавал пане. Директно мост от компакт. Хубаво, от компакт ще вземеш мост. А стъпката като е тясна и диагонала като е малък. Не става. И какво няма да караме Е30, ще караме пак хибрид. Не, слушай. Е30-ката си иска много хубаво качване, за да стои на пътя. И какво ще е това хубаво? Трябва да е буквално да вариант 3. Вариант то не.
Това не е хубаво качване за писта. В смисъл, вариант 3 е любителско качване. Аз говоря за нещо, което е утилно, което става и тако и вак. Пистово? Да, пистово качване ще бъде не по-малко от 12 000 лева. Да. Не по-малко от 12 000 лева. Аз мисля, че нещо бюджетно говориш. Ако ще е бюджет на колата, тя ще се кара дневно. Таква моля, караш дневно. Има хора, деца ги карат, ама не е готово. Не е като едно време. И аз ги карах едно време. 20 бройки, всичките съм ги карал дневно. Да, но това вече не става. Не става. А не, прекалено вече и части трудно се намират. Автентични са, да. Раждата ги поглъща по-голямата част от тях. Няма, е. 30-ка, 36-ца почти вече. И даже 36, прави ти впечатление, че 36-ци няма. Вече става много трудно. Кът. Да. Хубавите вече почнаха да се дигат. Ева на феновете, защото феновете още си поддържат такива коли между другото. Да, има, има някои такива. Има намазани. Знаем около нас такива. Добре. Е 30 по-скоро пада от схема. Колкото и да ми е симпатична, не мога да не се съглася. Единственото, 30 не става. Единственото положително в Етериската е лекотата. Много е лека колата и стъпва по земята, невероятно. Е 36. Цените в момента са 500 лева. В смисъл, можеш за 500 лева да купиш кола, която е в движение. Да. По-тежка е, но е пак е много лека сравнение с повечето съвременни коли. По-добра основа за проект. По-добра основа, по-дълги диагонали, затова беше и Кристина е 36. При Кристина обаче имахме един голям плюс, имахме нещата на готово. Така е. Е36-тицата дойде, ползвахме от твоята кола задния мост, който беше М3. Носачите М3, рейката ползвахме от твоите кола, защото беше с по-малка хлабина. Направихме си лостовите механизми. Спирачките. Купихме S54, който беше в друго E36 и беше вече направен инсталационно, нямахме проблеми. Така. Имахме доработки и да оправим някои цигани, но като цяло двигателът не беше проблем сам по себе си да се запали в E36. Трябваше просто да се вържат 6 до 8 кабела на правилното място. Така. И какво правим след това? Двигател, отделно от това скорости, отделно от това диференциал, отделно от това заден мост, отделно от това спирачки, защото е 36, пък някои спирачки. Там са на 280 мм са стандартно, 286, 300 да изходиш. От E46 примерно има с plug and play китове от 328 задните, пасват директно на E36, на задния мост на E36, 6 так. И казват, че имат най-добър баланс, съотношение спиране пред. А предните какви спирачки? Това, което правят всички, знаеш кое? 330. Те пасват ли директно без фланец? Без никакъв проблем. Добре, предни 330, задни 328, окачване, накладки 1500 лева, защото иначе играеш и фърляш буклука. DS 3000, да, на Ferodo Racing. Това са единствените накладки. Да. И оттам нататък какво? Окачване какво? Хм. Ти кажи, как с кого беше Кристина? Кристина беше с KV Club Sport. Тя беше с така най-високата серия. Да. Обаче ще ти кажа какъв е проблем при нея. Нямаше реглаж на твърдостта на отскачане, нямаше ги компенсаторите. Да. Тоест тя имаше това, но нямаше външен варел и имаше много малък демараж между това, което можеш да регулираш реално. Колата не ставаше за всякакъв тип писта на каляно и беше дървено. На СРС, като ходихме да я мерим, беше вече с късен заден мост и тогава не можахме да я премерим адекватно. Седалки. Никаква подготовка. Седалките на три щитицата са равни като плат. Да, да. Отделно от това, изхузване на целия интериор, за да може да се мести този мотор. Отделно от това, трябва да се направи широка стъпка, защото колкото и да е окей, на диагонали. Та кола е 2,5 метра от преден до заден мост. Така е. Докато 2,5 метра е тя, 2 метра и 75 е 4 щитицата, 2 метра и 35 е 30-ката. 2,35 на 2,50 на 2,70. F80 е 2,90 и нещо. Да. От преден до заден мост. Тоест, имаш да гониш още напред и настрани. Напред и назад не може да го гоним, а настрани. Какво може да изкарам още? И трябва да изрежеме калниците. Широки джанти, фланци. И така стовари главир. Или мостове, да правим хибридни мостове, за да не купуваме. Не оправдано. Преди носачи 4 щитица. Или 90-ка. Не, 90-ка не. 90-ката е с нормално качване като на петица. Да. Значи само 46 става. За да са по-навън. Без да се наложи да ги заваряваш. Мисля, че Евото на E36... Супер. Целият Макферсон, за да го вземеш, не знаеш колко пари? Още 1500 лева. Колкото задния мост. Но качването, като сложиш за 12 000 лева, няма да сложиш носач за 3,50. И друг е проблема. При E36 страничният наклон максималния, който може да караш 6,5. В стандартния бутуш. Ако изкарваш шенкела навън, ако правиш цигани, може да стигнеш с камбър плейтовете. С обърнати M-ковите обърнати тампони имат по-голям страничен ъгъл, отколкото камбър плейтовете. Знам, помня как ги сложихме твоите. Тара! А това е важно, за да завива колата. Да, така е. И какво правим? И това отпада.
Искаш да кажа 4-6. На 6.5, на 6.5 надлъжен наклон с тясна стъпка кола, която ще набиеме в нея 30 000 лева и тя след това ще струва 15.50 с ДДС. Има ли смисъл въобще да коментирам? Ако ще е S, по-добре да е WBS на, да, на купеца и колата да е окей, нали? Да, по-добре. И какво ни остава като вариант? F46. F46, ако вземе обикновена и набиеме S54. Не си заслужава... Не, всъщност не знам дали не си заслужава. Се, да. Ма да. То пак е същата схемата, защото колата ще остане на точно толкова пари. Да. Да, просто няма да може да си ги вземеш. Прав. Нищо не струва. Просто няма да си ги вземеш. Не, ще направиш някакво. Да, разгледаме 40 ценки тогава. Колата има линия, но е дясна. Колко струват в... Да, някой доста трябва да се заиграе, но тази кола може да се направи за под 25 000 лева. Тя няма някакви дефицити и някакви проблеми по нея. И това е, нали, например, ви сте го казваме. Защото 100% ще изкочи нещо като скъсан заем 8. Например, и ревизия на мотора слагай. Да. Защото на 300 000 поне веднъж трябва да смениш. Иначе другите вървят около от 35 40 и нагоре CSL-ите са 110 000 евро. 115 000 евро CSL. Евро, да. Евро. CSL е интересна кола. А има ли нещо по-бюджетно освен CSL? Защото CSL е с бърза рейка, с бързо укачване, с по-големи спирачки. Какво друго има? Лек, по-лек от другите. Сербокс е по-различен. Какво още? 360 кона просто на мотора. Окей. Има ли друг вариант освен CSL, който може да бъде и който може да се използва? За нещо подобно, което е по-бюджет. Competition, а бройки? 1400 бройки мисля, че са произведени. 1383 ми се върти в главата, не съм сигурен дали е така. E46 M3 Competition. Да. Чел съм, че има някакви части от Веско, CSL. Веско преди време ми праща едни обяви. И за някакви коли, аз го питах за едно голфче имаш и той покрай голфчето ми показа, че има едно E46 M3 при него, ама ударен. Колко е ударен? Не е много, той ми прати снимки между другото. Питаме колко пари върви такава кола в България. Всъщност, когато се оказа, че е фейсова и е с CSL-ските джанти и мога да хоме да я видим между другото. За тия пари, ако е компетишън, че... За тия пари е 60. Защото CSL-ските джанти ги слагат, що ме фейсове и с тия джанти, има лойка да е компетишън. Защото те са, за Америка са произвеждани повечето бройки. За Европа са много малко. Неговата е канатка. И Америка имам пред като континент. Добре. Чай, търся снимка да ти покажа в момента. Ето. Какво ще кажа? Добре, добра ли няма колата? Отпред... Отпред, ето и отпред. Да, да, добре, добре. Ами то има малко. Капак, броня, капак. Единия, най-вероятно, както и гледам как са зависнали. Да, може би маската да има малко. Съмнявам се, между другото казва, че отдолу бездрава. А по-интересното е, че имаме и рамата. Да, поне мога да се провери веднага. Искаш ли да я проверим? Да, дай да я проверим. Давай сега да видиш. Super Grow Metallic Selection Package, Competition Package. Да, Competition. Competition Package. Аз ти казах, това вон няма какво да е друго. Да му звънна ли на Веско, да хваме? Звънни му, ако може да се пазарим за тази цена малко с ударчето. Е, той надали че е категоричен в цената, но нищо не ни пречи да попитаме в крайна сметка. Естествено, така ако не се намира сега. На 22 000 лева. 22 000 ударена и не се знае какво ще има поне. Да, той идеята му беше, че е фейсова колата и като я направи може да вземе и 30. Сега аз му казах, не знам колко пари ще дадеш да направиш, но аз ти казвам, че по принцип 25-6 може да вземеш със сигурност. Там нататък нищо не знам. Ало, Веско. Здрасти, удобно ли? Помниш ли... Да. Помниш ли преди време говорихме за една 46-ца, дето ме пита за цена за нея? Какво направите тази кола? Седи ли още?
Добре, а ти знаеш ли дали има някакви такова по тако, освен удара, дали има някакви други неща, които не са описани? А колата пали, върви, смисъл, движи се, не е да е нещо, да има генерално да е спрял. Имам вариант да дойда да погледна колата и ако ми хареса да... Ще може ли да докараме при нас в сервиз и кога? Колата е при него, не е почвал да я прави, което е по-интересното. Каза, че има там други коли е правил междувременно. Така че можем съвсем спокойно да отидем да я вземе да я видим. Нищо не пречи. Каза, че има човек с пътна помощ, 2 часа може да я вземат колата и да... Диман, да отидем поне да видим дали се заслужава да я разкарваме. Аз затова му казах, че след час и половина ще съм там, ще отида, ще погледна на първо четене колко е колата, ще докараме тук, искаш ли? Да. Добре, значи така ще се разберем. Какво ще направим още? Въпреки, че е далеч извън бюджета, закупуването на такъв автомобил никога не е еднозначно решение и не мога да кажа, че най-евтиното винаги най-хубаво. Сега ще отидем да погледнем едно 46M3, което по рама, понеже собственика ми беше пращал снимки, изглежда да е competition. Ако колата наистина е competition, може би ще се замисля дали покупката не си заслужава повече от всяко друго E30 или E36, което ни се предлага на пазара. Много ми се иска да видя дали, доколко е сериозен удара, дали няма някакви щети по задния мост и в какво състояние е колата. И ако колата става и си струва, то защо не и да се напънем и да я купим. Именно такъв проект би бил интересен за вас, предполагам. И проект по реставриране на една такава M серия и M автомобил. Преди малко говорих с Веско и съм на метри от гаража му. И сега след като влезем вътре ще разгледаме заедно какво гаражно злато се крие там. Дали това е боклук, който не си заслужава инвестицията, или дали това е колата, която ние ще купим. E36 и E30 са много къси като диагонали. Те са много къси като база. Липсват в момента много участия, които може да купим, както вече си говорихме с Митко в сервиза. Нямаме достатъчно голяма и добра база, за да започнем подготовката на автомобила за каквито и да било пистови събития. Пък тази година ще организираме 2 или 3 такива събития и много ми се иска автомобилите, които аз карам по това време, да са адекватни и да може все пак да се включат на писта, да не гледам отстрани като малко дете. Затова сега ще отидем да видим Е4-щицата. Стискайте палци и да ви хареса. Вече сме при самата кола. След малко Веско ще ни даде ключа, защото ключа не може да се намери вече 20 минути. Колата не е палена от доста време. Пак предупреждавам за всички хора с слаби сърца. Автомобилът не е подготвен предварително за това, което ще предстои, това, което снимаме в момента. Автомобилът е в абсолютно неугледен, отвратителен вид. И ако има някой в България, който може да го възстанови, да го върне обратно в пълната му кондиция и неговото топ състояние, това ще бъда аз. Затова, дами и господа, представям ви E46 M3. Сега ще изкараме колата, ще проверим вече за какво се случва. Отдолу ще закараме на подемника да я прегледаме при Митков гаража.
ще видим какво точно ще направим, един списък с неща, които трябва да се сменят по колата, за да стане обратно в кондиция. Като започнем от обслужване, минем през джантите, които са захабени, интериор има забележки, огледалата са се разтекли трите. Това са нещата само на Primo Vista, които ми правят впечатление, освен предната броня, което е очевидното нещо за правене по колата. Истината е, че тези автомобили наистина са високи на цена в добро състояние, а да доведем до такава състояние вече ще ни коства още повече пари. И затова тук трябва да сме много прецизни, като събираме списъка и да прецениме кое от нещата, колко ще ни струва, дали ще си струва цялостната покупка на автомобила и да си отговорим на въпроса какво ще правим с самата кола тук нататък. Дали ще я вкарваме в топ кондиция, която е за продажна цена, дали ще я вкарваме в кондиция, която ще бъде за състезание. Открих нещо тук, което дори собственика на автомобила не знае. Колата е с рама на Competition. Тоест, окачването на автомобила е като на CSL-а, спирачките на автомобила са като на CSL-а и отделно това рейката на колата е като на CSL-а. Какво липсва, за да бъде цялостен CSL пакета? Карбоновия таван, което няма как да се направи, защото там са пункшвайт неща, но въпреки това не може да се смени. Задния капак, който е с CSL, който е карбонов, който може да се купи обаче. Предната броня, която е CSL, която вече имаме подготвено, но това ще ви разкажем заедно с Streamline Auto в малко по-нататъчен етап, ако нещата се случат с автомобила. И отделно от това имаме една карбонова конзола вътре по средата в автомобила и други такива дребни елементи, които ще ни помогнат цялостната визия на автомобила да бъде CSL. Дали тази кола ще си струва въпреки рамата с целият списък от неща, които има да се правят, предстои да разберем след точно 5 минути. А до тогава ви предлагам да влезем вътре и да проверим дали тази кола все пак пали, да видим в какво състояние маслото, защото един двигател винаги преди да го запалите, когато не е палена кола толкова отдавна, трябва да се провери. Щеката на S50 и четворката маслото определено старо. Има вкус на бензин. Защо има бензин по дяволите в маслото? Когато се правят студени стартове на автомобила и не се изчака достатъчно време, за да се изпари бензина от маслото обратно вътре в мотора, остава този остатъчен привкус на масло, затова го пробвам. Не е хубаво, не го пробвайте вкъщи. Сега да видим дали когато все пак ще запали. Масло има до толкова, доколкото да се чуе и след това вече да отидем в сервиза. Колата не е палена от доста време. Помпата на компенсаторите в момента работи брутално силно. Ще оставим да дигне малко въздух, както казват за автобусите. И ще видим дали работи и климатичната перка, защото при такъв дори и лек удар е възможно тя да е повредена. Изтракаха повдигачите за по-малко от 10 секунди на кола, която не е работила повече от 4 месеца. Така че има надежда. И моторът работи изключително равно. Ако забелязате, без да са сменени свещи, без да е предварително подготвен автомобила, с мириса на бензин в маслото, продължава да работи супер мазно. Got no fucking plans. I don't really know the way these niggas.
staying in the Americas. Откритието на деня е скъсания заден мозък, което всъщност колкото е минус, толкова и го очаквахме. Тече радиатор или водна помпа, всъщност не е радиатор, водната помпа е предала. Скоростите сменят много мазно, двигател работи много добре. Единственото нещо, което би могло хипотетично да ме притесни още е диагностиката, какво ще покаже, кутия, нещо да е извило, но за момента няма такива признаци. Какво ще правим? За мен основният проблем е задния мост. Задният мост на колата е скъсан. Обаче, моторът и работи добре, много да, добре. Много ти добре. Виждаш на кола, която не е карана 2 месеца, нямахме проблеми на студент старт, нямахме проблеми след това, няма прекъсване, няма абсолютно нищо. Да, равно работи с... Просто е мотора факт, нали? То няма какво, Бог знае какво му случи. Обаче и SMG-то беше така. И диференциала добре заключва отвънка. Същото е с същата ситуация с пирачки и окачване. Колата технически отдолу е здрава. Отпред при удара корите не са изкъртени, в багажника са, имат линия. Един подкалник е счупен. Един подкалник е счупен. Един отпред тия въздуховодите са здрави, но маската е леко кривнала. Освен това, градата на бронята е счупена. Това е нещо като удар, нали, което може да се дефинира. Имаш преден капак, предна броня, имаме маската отдолу, климатичния радиатор е леко крив, на единия фар му е счупен една от стойките, но една от три. Всички подкалници ли ги има? Да. И другото нещо, което е счупено отпред, е един мигач. Калниците са здрави, отдолу всичко е здраво, градата не е кривнала. Това на радиатора е леко закривено, но то алумина го е натиснал него. Да. Там нямаше някаква драма. Какво има реално да се прави по колата, още освен удара? Удара е с 2 до 3 хиляди лева. Да, според зависи, ако купиш оригиналния капак, 1700 лева. Да. Предната броня ще вземеме от Streamline карбонова броня, която е по-добра от оригиналната. Заедно с заден дифузиор. Да, който е супер. CSL-ски. Да, CSL-ски, цяло. Добре. Заден капак ще купим оригинален CSL-ски. За по-нататък. Оригинален нещо колко стоя? За 2800, не знам си колко стоя. Да. Добре, те нещата се трупат постоянно. Добре. Окачването е здраво, спирачките са супер, скоростите са супер, удара е между 2 и 3 хиляди лева теоретично. Да, да. Зависимо дали ще купим втора ръка капак, ако намерим хубав здрав прав капак, ще го не вземем. Да, няма. Ще го бодисвам с цвят, ще го направим. Джантите са за боя, за ревизия. Са заедно с летни гуми ще ни трябва, това са CSL-ските джанти, да, оригиналните, които стоят доста сериозно. Масло задължително ново, лагери. Лагери, диференциално масло, моторно масло, това са такива неща, дето не се коментират дори. Отделно от това ще трябва да купим под бронята градата. Градата е спокойна. Това е нещо, което ще стане. Тя е... Да, трите огледала са изтекли. Видях, те даже не са затъмняващи страничните. Тоест по-евтини ще бъдат. Може някога да се смене. Те са обикновени като на 40 щитица. Колата много е седяла. Виждам. Оттам идва основния проблем. Виждам. Оттам идва проблема с изгорелите лайсни, оттам идва проблема с тавана. Тавана ще го правим ли? Да, тавана ще го правим ли или ще го сменяме с друг второ потреба? Ако намерим читав, може да вземем... С шибидак. Има такива. Добре. Отделно от това ще правим ли фаровете или ще ги сменяме? Трябва да видим колко... Една щипка от четирите фара, от четирите щипки на фара, щупена на една линия, на другия е здрава. Абсолютно. Да, левия е здрав целия. Теоретично могат да станат и различни, като после като... Да, да, да изглеждат различно, което е тъпо. Или два нови, ще ги пасти... или то... Ще ги пастираме задължително, ще я закараме на колата, като приключим с всичките тия дреболии, които са екстериорно и интериорни, ще я закараме в автоцентър Мани в Търново и там ще им оставяме... Ще е светло. Каквото не сме направили. Таван, ако не намерим хубав, много хубав,
Господин Крас Ялото да ме чува там да си добавя коли в моргато да купува. Не знам какво ще прави, не ме интересува. Трябва ми таван, господин Крас Ялото. Таван. Трябва ми предна броня. Трябва ми маска. Това е каквото имаш. Аз утре ще извън, ще ме чуеш по телефона. И така. Освен това, интериор на колата е зле. Определено. Има в... Шофьорската седалка е за смяна. Салон, директно. Да. А какво ще кажеш за... Какво ще кажеш за седалки? Да купиме тип C селски седалки. Че да гледаш една обява с такива много добре стоят на така. Да. Имаме възможност да го направим. Може би и затова си намериме спонсор. Ако не успеем да намерим спонсор, ще вземем някакъв отвънка. Да видим колко ще излезе цялото нещо. Грубата сметка според мен е 3 за удара, 5 интериора, и там вече доработките, екстериорните, не знам колко ще излезе. Интериора 5? Да. Интериор с екстериор с всичко, говорим оригинал. Да, с екстериор, да, става. Да. Говориме за дребните неща. Да, да, да. 5 така, да. И 3, 8. И ревизията да направим на задния мост. 2, 10. 10 000 лева. За здравей. И така, какво се оказва? В крайна сметка, някои неща са по-хубаво да излезат по-скъпи и да държат цена във времето, отколкото да правим по-евтини неща. E46 в сравнение с E36 и в сравнение с E30 има по-добра база, по-дълго междуосие и ще бъде по-подходящ автомобил за каране на писта. Благодарение на компонентите, които има в конкретната бройка, по-къса рейка, по-твърдо окачване, по-големи спирачки и по-голяма лекота, ще можем да направим нещата да се случат още по-лесно. Да, колата не е в топ кондиция, но за сметка на това ние ще направим нещата да се случат, ние ще възстановим колата и ние ще ви покажем нагледно разликата между стоковата кола и това, което ние ще направим в крайния вариант. Дали колата ще се ползва за писта, дали ще стане на пълна трак кола, дали ще стане фънкар, не знам. Проектът е първо започва. Така че се надявам да може да ви отговорим на този въпрос малко по-късно в етапите вече, след като започнем да я възстановяваме и се ориентираме какво е най-добро за самата кола. Аз съм Шонди, от мен е толкова, имам само още едно нещо да ви кажа. Нека бъде проект. It's when you stay flat back, you get into it and you buy into the disparity of it all. That's when you're screwed. You get up and you keep going, you're gonna find purpose again. You're gonna find a sense of self again. You're gonna figure out what's up and what's going on and what it's really all about. Собственик и като цяло не е хубав човек и не иска да дойде в кадър, за да не им помогне с правенето. Това ще се справим с това. Service the engine soon. Пише още 1200 неща. Transmission failure, но това е нормално. Една кола такава, от такъв калибър, когато не се кара и когато и падне акумулатора, започва свети като болят на капкачки, че купуват такива коли и имате го преди. Не винаги всичко е такова, каквото изглежда. Това преди, че може да го използвате за пазарене. Ето колко ще ми свърши. Стелките на автомобила са първа младост. Оригинално, да. Оригинално, баба ми коляно. Планът е чисто нов. Специфичното при E46 CS ще пристигат с този млад. Честно да ви кажа, това пиджанците на автомобила го издадаха и така се наложи да проверя рамата, за да видя вече наистина каква е основката и за какво става просто с автомобила. Малко е тъм. Малко е гад, не е малко тъм, не е малко е гад. Мраза барак, мраза работа. Но клуб, аз не го направя някакво друго направя. Първи собственик, баба я е карала на малко километри, реално всичко е точно, колата един път. Коко? Канада. От Канада, да, баба от Канада я е карала. Те канадски бабки много жени.